Let's go! Сега тук в началото следва едно много приятно мостче и след това готин дроп, за който трябва да се понавъртиш. Дропакис. Много приятно. Има тук още един скок, който е нов и не е довършен и трябва да се мина отстрани. Yes! Има няколко линии. Аз си спирам естествено най-агресивната. Мега яките виракчета. Степърче. Още и рол геп. Доста приятен степър. Степърче. Ое! Тук има две линии с вирачета. Доста подходящо трасе за начинаещи, за средна трудност. И това е трасенцето туда.